Здравейте, приятели! В предния видеоурок от поредицата на OptiBG ви показах как да направите ръчен бекъп на WordPress с цел запазване на базата данни на файловете на вашия сайт. В този видеоурок ще ви покажа как да направите бекъп чрез един от най-популярните плагини за целта, а именно Updraft Plus. Първо трябва да инсталирате плагина, както виждате, аз вече съм направил това. Нека сега да видим как той работи. Отиваме на Settings и избираме Updraft Plus Backups. В момента, в който направим това, виждаме възможните опции. Първо, на първия етап, който виждате с заглавие Current Status, имаме възможността да направим бекъп веднага чрез този бутон, да възстановим бекъп или да направим копия на уебсайта с цел клониране или мигриране на друг сървър или хостинг. Виждате информацията за следващия бекъп, който трябва да бъде изпълнен автоматично. По принцип това трябва да бъде в момента, на днешния ден. В тази част от таба в момента казва, че няма никакъв бекъп, който да е предвиден за автоматично изпълнение. Съответно, последната операция по бекъп, кога е била изпълнена, няма такава, защото плагинът е използван в момента за инсталиране. За първи път. Вторият таб ви дава възможност да видите съществуващите бекъпи. В случая те са 0, но нека да се спрем на следните линкове, които са предвидени за този таб. Първата част виждате диск спейса, който се използва от Updraft Plus за съхранение на файловете, които плагина е генерирал. В момента те са 233 байта. Ако мислите, че това не е коректно, винаги мога да кликнете на Refresh и виждате, че плагинът калкулира и ще видите по-актуална цифра. В случая това е наистина текущата стойност на място, което взема плагина. От този линк може да качите бекъп файлове, които сте приготвили чрез Updraft Plus в предишна инсталация. Т.е. нека да приемем, че сайтът ви е бил инсталиран някъде и вие сте генерирали бекъпи, които искате да прехвърлите на новия сървър. Съответно, те не се детектват в момента от текущия плагин, защото просто не са качени. Начинът за качване е чрез този линк. Ако случайно има качени бекъпи от предни инсталации на сървъра, но те не са детектнати от Updraft Plus, винаги мога да кликнете на втория линк, който ще направи повторен скан на локалната директория с цел да открие тези бекъп сетове. Съответно, ако бекъпът е на отдалечено съхранилище, примерно като Dropbox, може да го сканирате повторно с цел Updraft Plus да го засече и съответно да го използва. Важният етап в случая е Settings, защото чрез този етап ние де-факто ще можем да определим как Updraft Plus ще работи. Първоначално нека да видим първите две полета. Те са свързани с Scheduled Backups на вашите файлове и на базата данни. Тоест, това е автоматизирания бекъп, който ще се изпълни на определен интервал от време, който вие задавате. В случая няма никакъв Scheduled Backup, нито за Files, нито за Database, защото по подразбиране Updraft Plus задава да правите бекъпите ръчно. Но може да изберете това нещо да става на всеки 4 часа, на всеки 8 часа, 12 часа, дневно, седмично и виждате останалите опции. Съответно, може да определите колко са запазени бекъпи да бъдат съхранени, по-скоро запазени, по подразбиране бройката е 2. Съответно, в безплатната версия може да изберете Remote Storage, т.е. отдалечено хранилище, където да съхраните вашия бекъп. Аз препоръчвам да настроите FTP директория и да зададете нейните настройки. Правил съм го това на няколко уебсайта, с които правя бекъп чрез Updraft Plus и съм доволен от резултата, затова го препоръчвам като опция. В случай, че нямате FTP, акаунт в Dropbox би свършил полезна работа. Евентуално бихте могли да използвате и Google Drive. Останалите опции просто не съм ги използвал, но може да се спрете на някой от тях по ваше осмотрение. Нека да изберем в случая FTP и виждаме, че когато
кликнем на FTP, се появяват следните полета, където трябва да въведем настройките за FTP сървъра. Когато ги въведете, може да кликнете на бутона Test FTP Settings, за да се убедите, че всичко работи коректно. Ако изберете Dropbox, ви се казва, че трябва да запазите настройките, след което ще имате възможност да въведете акаунта си в Dropbox и да свържете автоматично Updraft Plus чрез вашия акаунт с цел да се генерират веднага бекъпи на Dropbox. Нека да видим какво се случва при Google Drive. Положението е подобно. И виждате инструкциите, които трябва да изпълните, за да настроите работата с Google Drive. Просто трябва да ги последвате. Нека за сега да останем на FTP. След като преминем през настройките за FTP, виждаме какво можем да включим от гледна точка на бекъпа за файловете. По принцип, моята препоръка е да оставите всички тези отметки и да оставите тези файлове, които трябва да бъдат екскулднати, т.е. които няма да бъдат включени в бекъпа, които Updraft Plus е употребил по подразбиране. Съответно, виждате синтаксиса, който е използван и по подобен начин може да премахвате допълнителни файлови имена или директори. Съответно, също може да направите за директориите, които са вътре в WP Content. Отново имате подобен синтаксис, който може да спазвате. От следващото меню или по-скоро поле в настройките на Updraft Plus може да въведете енкрипция за базата данни. Следващата част е свързана с получаване на имейл, който в случая е test.clomba.test.site.eu. Това е администраторски адрес, който въведохме на нашия тестови сайт. При вас ще изглежда по друг начин, разбира се. Тази функция е полезна с цел да получавате базов доклад какво се е случило при всеки един бекъп. Аз лично ви съветвам да поставите тази отметка. Тук са експертните настройки, на които няма да се спираме в момента, защото те не са предназначени за начинаещи потребители. Ако желаете да ги разгледате, мога да кликнете на този линк. Когато сте готови, просто трябва да кликнете на Save Changes и да запазите промените. В случая няма да правим това, защото не сме въвели почти нищо. Само ще покажа Advanced Tools таба. Той де-факто дава информация за вашия текущ уеб сървър и настройките на WordPress. В случая виждаме настройки, които са свързани с XAMPP, локалния ни хостинг. От тук може да управлявате Updraft Central с цел дистанционно управление на вашите бекъпи. Имате и други настройки, които може да разгледате. Но това е пак предназначено за напреднали потребители. Когато дойдете на Premium таба, може да изберете някакви екстензии на текущия Updraft Plus. В момента видеоурока е свързан за безплатната версия на Updraft Plus. Виждате неговите възможности. Да, те са ограничени, но в повечето случаи биха били абсолютно достатъчни за един обикновен или по-скоро средностатистически WordPress уебсайт. Ако обаче желаете да правите нещо по-мощно като проект на WordPress, тогава може би трябва да помислите за закупуване на Updraft Plus. Виждате неговите възможности. Но това е вече по ваша преценка. С това видеоурока де-факто приключва. Може да използвате Updraft Plus за генериране на бекъпи. Моята гореща препоръка, когато направите настройките, е просто да правите бекъп ръчно. Тоест, да отидете на Current Status и да кликнете на Backup Now. Защото понякога schedule от бекъпите не се изпълняват по предназначение, особено ако има повече от един сайт на хостинг, който е под ваш контрол, т.е. вие сами си хоствате сайта на ваш сървър. Заблюдавал съм, че е възможно да има проблеми. Това е, приятели. Ако имате някакви въпроси за работа с Updraft Plus, може да използвате един от начините посочени на страница за контакти в OptiBG или да оставите коментар под този видеоурок. Благодаря ви и до нови срещи!